Такива хуи няма да ходи вече на среща. За 20 дена. Да. Ще пуска как им търсици и неща. Още бе. Значи български. Те сестра ми пък като я бият, каква файда има? Да. И като я карат да учи. Ще трябва. Ето си много това като на Тя си кара кола, тя не иска да учи, те си я блъскат да учи. Оги горе-долу учи, нали гледах бележни. Ти ми двойка, ми тройка, има шестица пети. има парцел. И голема работа, аз ще да моя бележник да виж. И съм преминавал по 3-4 двойки по време. Това съм ги оправил. Може да И консултация, математика. математика. Нема цигари, спрашиха се на баби. Чупи, виж как ще чупа главата. Кой ще е телефон? Няма да достигне телефон. Трябва да го упълни два пъти изградно. Ясно, Има рез. Не бе, не бе. това ще му бъде, бе. Уне танцуваха на телевизора, те ми разправяш, че ще му има нещо. Как ще му има нещо, бе? Който това се вижда? Един. И аз, един приятел. Ма без да знаят техните са паха върху него. Е такъв. Ама същия. Същия през 2001 година. Телевизор. Не електрон. Електрона с брадвата мога да се чежват. От тия новите. Майко мила, вземи лък ми. Не. Не знам, не го не Вземи си микрофона. Ето. Знаеш какво? Абе, секал ли си електрон с брадвата, бе? О, това не имаше, че не брат. Това го мани, това по-смътно. Това дърво, бе. Го пуснеш и печката. Ще будиш малки. Знаеш как гори, бе? Ще варим пою. Издуми от другата страна тока. Това е ативето, не можеш да го сетиш. Май ще се ти. Как се събори? Да се кафтатко райва да имам дете на синове, така че няма как... Не, документът... Коя страна бях те дарил? Никога. Тук къде бях те дарил без искам. Но то беше вътре дръскотината, бе. Това, бе. То дръскотината... Бе, искаш го да нали? Не бе, не съм искал си, но... Не, то ме бутна. Той се бута така. Се бута. Айде. Абе, бяхме с дебелака. Викаме се. Викам да се мира, викам, че те бием Роман. Това ме так ми се Еги се нервира. Нервиран. Просто като го дари. Въобще ли е говорил? Преди кротко. Чопли си петки. Чопли си целуви. Ма не целуви камерата, де. Стига целува камерата. Камерата не трябва. Аз снимам малко. Дайте снимите. Един духач. Духа е от света на 2001 година. Ти, чакай малко, ти си са в ефир. Новини. Едно. Вашите новини за днес. Взимаме ти интервю. Отхалите ти, коя почка си? Не, улица Трета. Отиваш и на Бардия там. Не, чакай, улица Трета, палатка Пета. Това го измисли офицеро, умната глава. Дебити. От цялата тази телевизия има само един охлюб. Ето го. После ще го видите в интернет в V-Box. Това ще бъде пуснато в V-Box. Ако... V-Box 7. Да. Аз не седам, той седа, той. Има ли место в маски фотоапарат или няма? Има половината. Добре, изчистили сме снимки. Минава през компютъра веднага. Та камера на оня педрас, него е, нали? Ето го, той е. Моля, господи, да не че, точно. Какво бе? Дай други. Какво бе? Постара с то компютър. Изпуши ли пак? Я ходи му каже, да, той ще си каже, дайте още 30 лева за... Абе, що не го фърли си купиш? Казах, 100 да един нов компютър не се прави на луд, бе. То 100 да бъде нов компютър.
100 лева с гаранция една година. Толкова Не знам, че толкова компютър. Що бе? Не, тия. Не, втора как се води, ама не с най-новите компютър, приел като той или с някакви там параметри. Тая ще ти е по-домашно, тая трябва да си в някакъв клас. Другия път си написваш една тетрадка за домашно, една за работа в клас. И искам да ги видя другия път, като дойда. Искам другия път да ги видя, а не да икономисваш тетрадки. Не да икономисваш, а другия път искам да Най-рядка видя. пичката иска другия път. Да го донесе. Трябва на репортер. Тя ще докара другата седмица. Правя на репортер. Другата седмица идем на своги. Взех си картончета за безплатните билети. Поне го извадиха. Трябваше ми направи. Няма етикет. Не става. Я? Да, да. Репортерът идва. Да. Не знам, че го виждам там на микро. Това какво побити визе? Да, че го пусне по новините. Утре. Да. И? Да, и в бокс 7 новини. Такова... Или бокс 7. Няма. Ама трябва да се иска разрешение от Еван компютърния как рови вътре. Рови. И още 30 лева му искат за платка, че с гръмнал бушоня. Още 30 лева за бушон. Нали, Метко? И я му кажи, той ще кажа утре, да, ще 30 лева. Хай заеди го, бе, какво му стана сега? Изгореха бушоните и какво? Жителите с ката, какво? Аз не знам това. Искам линиите. Или малката, къде се дистрети? Какво е? Искам да се намеря, защото ще искат виждане ги къса ще трябва. Не скрика се да гледам. Ей, второкласника, не спинкай. Почвай да пишеш. Пред... Няма да лягаш да спиш, докато не пишеш. Ай, сестра ми я ядат. Ама поне мама... Не интересува. Да сестрата и да майките да пишеш. Дай ви има. Дай ви за баба си. Нали учиш се това, Тървалико? Да.